Това ден продължава. Отиваме сега към една друга тема, уважаеми зрители, която доста ни изненада. Счупани лични карти, отказан достъп, забележете. Защо български туристи не бяха допуснати в Турция, въпреки облегчените правила за влизане в страната? За това ни сигнализираха Ваня Петрова, която е туроператор, и Станислав Петров, турист, част от група, вероятно. Сега Ваня Петрова е на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Петрова. Здравейте. Обяснете ни, какво точно се случи? Защо ви е отказан достъп до Турция с лична карта? Има съобщение в сайта на Министерството на външните работи, където много-много ясно пише, че считано 27 юли 2022 година българските граждани могат да влизат в Република Турция само с валидна лична карта, без необходимост от представяне на международен паспорт. Чувате ли ме? Да, чувам ви. Значи от 22 година има приет закон, с който българските туристи влизат в лични карти. Не е прекъснала. Не е прекъснала връзката, госпожа Петрова. Чувам, има звук. Говорете сега. Да, има закон. Има и от 27 юли миналата година съобщение, което стои на сайта на МВНР, за пътуване с лична карта, с цел транзит или туризъм с престой до 90 дни в рамките на 180 дни, считано от датата на първото им влизане. Какво се случи при вас? На границата ги дръпнаха на една страна. Така. И питахме какъв е проблема, при което се показа едната карта, така се огъваше, че пукнаха където е снимката точно. И казаха, че тримата туристи няма да ги пуснат в страната и трябва да се връщат. Самите лични карти на туристите не бяха повредени. Повредиха ги при проверката. Туристите се върнаха в Варна, взимаха се червените паспорти и пристигнаха с личен автомобил в Варна. В Мармари, се извинявайте. Сега, колкото всички туристи с лични карти ли бяха върнати или само тези, които бяха проверени? Ние само тези трима туристи. Но половината автобус мина с лични карти. Половината автобус мина с лични карти. Това е, между другото, това е много важен детайл от цялата картина. Защо? След като целият автобус е проверен, огромна част от тях е минала с лични карти, да не би някъде друга да е проблема при другите трима туристи, които само на тези трима туристи не им е позволено? Абсолютно нищо им нямаше на другите карти, трите. Избирателно се сваляха туристи, сваляха и от другите автобуси, не само от нашия. Сваляха се от други автобуси след нас, които пристигаха, които минаваха, сваляха и от автомобилите. Какъв не знам защо. Какъв беше мотива? Какво ви казаха? Защо се прави това? Без обяснение. Никой не дава обяснение. Казват, че има повреда и директно връщат. Дават им документи да се разписват. Има повреда на документа ли? Им се осигурява и преводач, за да разберат какво пише на тези документи. Им казват да се разписват. В момента туристите са тук. След като се върнат вече в Варна, ще подават жалби, както и ние ще сигнализираме Министерството на външните работи и на вътрешните работи. Очакваме ви, между другото, да се върнете и да подадете този сигнал, защото ние се свързахме с външно министерство и колегите чакат наистина да изпратите своя сигнал, да опишете всичко така, както се е случило, за да могат да предприемат някакви действия, да проверят за какво става въпрос. Но за мен изненадващия детайл тук, който аз не знаех, е, че не всички туристи с лични карти не са допуснати да преминат границата и да влязат в Турция, само на трима от цялата група. Не всички. Половината автобус. Както и аз също минавам с лична карта, нямах. Да видим. Ще проследим темата, госпожо Петрова. На какво се дължи тази мярка от страна на турските власти на границата? Да. Говорим за турската граница. Българските власти по някакъв начин се опитаха да помогнат от границата, но
ефект нямаше. Благодаря ви, госпожо Петрова, за това включване. Ваня Петрова, тя е туроператор и сигнализира редакцията ни по повод тази ситуация, в която не всички туристи са били спрени да влязат в Турция с лична карта, а само трима от цял автобус. Каква е причината? Те първо ще потърсим и външното ни министерство. Потърсихме го веднъж. За съжаление, те очакват сигнала на госпожа Петрова, за да разберат за какво става въпрос и да видят какви мерки да се предприемат, да направят съответно проверка, а ние пък резултатите от там насетне ще ви ги представим. Разбира се, ще проследим този въпрос. Новините сега.